Здравейте, приятели! Днес сме се види ще играя на Brawl Stars, а сезоната на Спонж Боб. Отдавна не съм снимал, но сега от 20 медузи. Аз играя с Боб. Окей, една медуза убихме. Окей, 2 медузи, 3 медузи. Опа, още медузи. Ние ще ги победим. Браво, браво, браво. Не, сам ще те убият. Ще те убият, но. Ще те убият. Не. Добре. Ай, други не силват. Така е много трудно, като силно да ме силват. Не е честно. Не. Ничо. Не силно да ме силват, то така не е честно. Не дига. Айде, победихме най-накрая. Сега вижте нещо, което ви показаха в Брод. Ви показаха в Добре, и сега би трябвало да ме даде 100 парички на мистер Краб. 100. Това е много. Много е. Вече мога да слизам в Спонж Боб. Айде, давай ми мъни. Конче. Аз така не разбрах кой бролер е това. О, май гад, система съм. А то в последния момент ми показаха, че ще има нещо пари. О! Това не съм видял в бросата. Какво ще не спадне? Отваряме. Там да заредим. Разбира се. На който. Значи, сега ще играя с ако не изпадне някакъв нещо друго. Добре. Да вземем още кръсти кеш. 1000 кръсти кеш. 1000. Това е 1000. Първите кешове са 1000. Кръсти кеш. Много обичам кръсти кеш. Много кръсти кеш. Сега се увеличават и пак не надо. Окей. Ето го било това с всички. Мога да си купя кръстите. Да, бе, 79 взема. Съгласите се? Ако добре да си купя на всички. Не, ще са кръстите, ще са кръстите. Окей. Така че не игрите но по-скоро бих си купила с това и якиком. Това е най-якиком. Направо много искам да видим. То къде са не искам. Имам балона, които дори не знам как прави. Надувам ли нещо? Точно втора игра.
е силно, не е силно. Но те брутално са направили. Тук все са направили най-яката игра. SpongeBob SquarePants Brawl. И даже музичката е тази от SpongeBob. Това е брутално. Аз дори не разбирам какво прави това. О мага. Това е брутално. О мага, оставя балончета. Като стрелям, надувам балончета. И те се пукат. Това е много ясно. Има едно друго, което по-натам в видеото може да се опитам да го снимам. Не. На. Айде снимайте балоните. Ма то не става това. Как нямам интернет? Много пиля честичко. Ареде, най-накрая. Айде да ловим медюни. А после ще играе на Трил Шоудаун. което между другото ми е много интересно какво става по време на Трил Шоудаун. Ще дадеш ми 25 минути. Ясно. Как яко ми любим. Значи колкото повече кеш имаме, толкова повече награди вземаме. А накрая вземаме SpongeBob. Ама Гари е за него. Гари. Здрасти, Гари. На 3 сода, на 6. Взел съм нещо от дропата. Рандом дроп. Аре, тук може да играе на ранкът на игри. Само да направя нещо. Няма да го правя. Видях се точно ми заради и излезна се това, но 3 да найде да играе. 12 човека ли? Още повече хора играят. Ама сме трима в футбола, това е много яко. Ама за Пайпър. О май гад, Пайпър. Видяхте ли как се изстреля един ананас? Току-що. Втори ананас. Сега сигурен съм, че ще се изстреля и още един ананас. Пипер. Само да не си спечелил. Ей, Пипер, Пиперче. Пипер гаден. Ей, благодаря ти, Пипер. Ма как има това бургерите? А той има спатлът. Не. Той има спатлът. Не. Медузи. Айде да ги размазам с тях. Хоп. Съжаление. Убийцами. Какъв е тоя ананас? Честно ви питам, какъв е тоя ананас? Победих първата си игра на Трил Шоудаун. Браво на Пипер.
Что? Девять. О, видишь, здравствуйте. Ай, давай, сними заплату, мистер Краб. Вперед, вперед. О, ну, катастрофа. Это наиболее место. Помогаю, как месяца. Набрал пассу. Сохранил. Работает. А то колпин у нас спонжбоб няма се оброка. Значи, сега какво да събирам? Кино с пари не трябва. Не спасите. Не много. Это не спам. И тихо. Тихо мне спам. Нет. Сега разбрах каквото вам. Значи, всички тези са първоначалните, после се сменят на 2 лева, а после стават на 3 лева. Аз за сега имам само това. Което искам да ползвам. Имам самарите. Парень. Аз съм много парень. Искам да ви покажа как се казва някой от клуба ми. Погледнете. Вижте. Вижте, може. А може да се женете в клуба ми. Казва се Ники Плейгейм. И между другото, забравих да ви кажа, но вчера се направих още един канал. На име Ники Студио. Absolute champ, Captain, okay? Да. That's up there? Did you just throw your phone overboard? I did not. How deep is that? Да, фановая. Да, сега не знам наша точности. Понимаешь, вот это мерки. Ну как они разбрасываются? Our top story today. Krabby Patties are raining down on it. Where are we? A huge amount of Pepsi's they tell. Хорошо? Развернуть деньги, покасный шаг. Хайде си е толкова брос. Хайде вече слезна. Сега на какво да играя за още мънички. Контра ще играе на това. Контра. Ще играе. Ако забивам. Видите какво ще стане. Ма кой е Планктон? Някой да ми пише долу в коментарите дали знае кой от всичките герои е Планктон. Планктон! Крадецът на бургер. Вземи си един от Макдоналдс и си готов.
Ajde, uređenje. Zenici skafandarče, i si dino slušate i si zeni od McDonald's. I si u to. Нали планетанец? Те са същите. Само че се казват по друг начин. Разбургер не се казва Макбургер. Давай стела. Не. Да. Айде, там се обърках. Изглежда, че губям. Затова след малко взимам бомб. Защото не съм добър. Аз не съм добър. С бот съм добър, но... И никъде имаше как всички герои да се играе на това. Не. Казах ти не може. Не може. Казах ти не може, значи не може. Айде, ще ги победим. Не, ще не победя. Не, няма се да печеля. Добре, ще играя с тези. Той между другото не знае, че снимам клипче. И че може и да го поправим на малко. Искате ли? Решим се добре малко да го правим. Да го праснем, бе. Да го праснем. А стой. Аре, ще си дам рейд. Да се игра с нас, на който му... Ага. Още по-сладко. Той тебе не знаят какво се е забърка. Не знаем, че. А сега е перфектният момент да оставите лайк на това видео. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Направи Q. Q. Так, това не е възможно. Не е възможно да правя Q на Джери си. Не. Сега да поправим се малко тези. Леко да се загубим. А дори не знам това уроди ще прави. Да се сложи такой да снимем. Мога да го скипя. Деус. Не. Окей. Стави пребих. Това скин е много подходящ за сезона. Да. Това е най-подходяща скин за сезона. Това скин е най-подходящ. Ма трябва да се не пуска с скин. Трябва да поръча. Не. Ние май ще ги победим. Не искам да се победя. Както видяхте, ме убийствам. А себе дори не знае, че в момента снимам клип. И може да не ми се получи да правим на себе. Ако ми се получи, не знам какво ще стане. Или ще ли... колко медузи? Хоп. Нищо не искам да ме убиват. Не, няма да свършва играта. Не свършва играта, докато аз не кажа, че не свършва. Как 30 медузи? Какво? 30 медузи. Я вижте как се бъркаше. Това се ви 100% ли.
Evi, 100% je ližno. Nije ližno. Искам на Кирилсо да добавя. Много добавяме. Аре, кой съм добавяме? Окей. Няма да дам нареди. Ние сме на средата. Искам на ходвам. Искам на ходвам. Айде бе. Так. Вижте. Между имам няколко. Това може да спра да франкам. Франк има бургер. Франк има бургер. Как може да кажа? Вижте тази икона. Аз може съм да се взема на тази икона. Да взема ли? Взимам. Айде, не мога. Взимам. Искам новите. Като мусташи искам. Просто искам мусташи. Да отваряме. Спадна ми се на ядко. Спадна ми се на сепия това. Тук слушаше един глас. Не слушайте нищо. Но той ма е нужно. Няма да. Ну, что-то. Ну, не думаю. А что я там посмотрю? Что? Странно, интерес такой. Ну, что я если не интересно, играйте. Да? Малыш, посмотри. Което домашно взяхте в видеото. В момента погледнете. И сега, какво означава това? Нов ролер HyperChat. Имам HyperChat. Какво? Не. Не слушайте какво се говорим. Почвам да играем. На какво съм? Як мап. Казва кемпинг. Той съм да видя какво прави това. Толкова много какво прави. А на мен ми се падна точно това, което ти искаш. Аз искам и бургер. Ема не може да се спомня. Аз между другото не знам как ще играе. Ма знаем как се чипи. Знаем. Кикли си ти. Кикли намери си. Ти намери точно ти да си. Да, точно ти намери си. Аре. Ама нямам ли нещо? Айде. Не сега ще му изкем пишем.
Тикня, топня, тикня, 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 тикня. Гаденький, гаденький, какой гаденький, какой гаденький. Батя сапожкой. Мани, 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 просто не мога, не мога. Просто си играя с него. О, мъчана такова. Пълна му. Какво? О, това е много. Това е много искам. Да. Но искам системката. Да. И хора, днес ще се качвам грамаданчо епизод. Не? Гледайте грамаданчо епизод 1 и епизод 2. Много ще ви хареса. Хайде, хе-хе. Една мишка. О, не. Една мишка срещу два човека. Една мишка срещу два човека. Това не е честно. И аз мога така. Искате ли аз така да кажа? Не, сега честно аз сега. Само се искам се срещу. Аз мога да се изчим, че не е здраво. Само не се да срещу леко. Пускаме го. Опа. Масло е малби. Не ми харесва. Но да ме на него да ми харесва. Хи-хи-ха-хо, хи-хи-ха-хо. Аха. Аха. Ей. Опа. Айде, грамаданчо. Грамадан главан победи. Ей, скръстики. Той това ме да. Ма на нас не се трябва. За да не спомни без. Не се прави това спомни. Много ми е интересно. Активно. Какво да правим? Я да видя какво е толкова. Някой. Омага. Много е силно. Бонджи Бобче. И буквално прави така, като се метне. Това е много яко. Много яко. А се не игра с Спайк. Не там се Спайпора, виж. Това да го отсърпай за 20 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. Дага. Виж се, дага. Обичам дага. Обичам дага. Дага, обичам дага. Дага, обичам дага. Много съм добър. Кибини. Опа, тау. Тук. Я да видя за колко секунди не ще ме убие това. Я да ме снимя.
Наистина, толкова малко. Не знам си малко. Убийство точно за 10 секунди. А той дори не успя да ме убие. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 3 секунди. Аре, да излизам. Ма съм много яки. 3 неща съм взел от Броу Паса. Окей. Аз колко съм играл. О, да. Ами, друг направих нов акаунт. Искате ли да ми покажа как се казва? Много ми забавно как съм го харесал. Ето, от тук натискаме така. Натискам така. И мога да си направя нов акаунт. Аз съм си направил. Който е много як. Мръдна ми с тези трейлър. Ма е много яко как са го направили с трейлър. И тук склеси държателите на къщата му. Това е много ме къща. Къща. Аз нямам къща. Защо на мен не ми дават кръчки? И тук тук има спонди бутезени. Има само мол за мен. Вижте как се казвам. Не се сърди. Ето за това съм се кръстил така. Между другото не знам как ми даде ето така от нищото, ми даде Франкенштейн. А на мен ми се падна най-ярко такова. След няколко дни ми давам. Марси, личните ме. Аз съм в другото акаунти. Не сме клиенти. Трябва да си създам и още един акаунт на Тюфинген. Абонирайте се за Ники Плейзин и Ники Студио. Двата канала са много яки. А по-късно излиза и Грамаданчо. Грамаданчо! Епизод 2. Трябва да направя и епизод 3. Може и да снимам как създавам Грамаданчо епизод 3. Но ще ми е яко. Или пък как си създавам Грамаданчо. Аз не играя. Аз само кемпя. Снимам YouTube и е как ще карам като про. Лете ли как се карват про? Брутално. Бруталното на брутално се карват про. Сега ви... ние победихме. Много яко. Да си спомня. Опен пъти на ранчет, окей. За 1000. Първо на този. Нека да победим за пореден път с Мол Хол. Между другото, може да гледате най-новия канала, който първо Кит гони Мол, а после Мол взима булдозер и гони Кит. Това е много забавно.
piu, roza, roza. A ne znam zašto se zabudu snizički mare. Mislim, mare no neće zabuta. Ali nemam prstenata. Vidite li koliko je? Nemam prstenata. Obudo veru, vigom fraj. Ne skućava. Se redam poku, roza me ubivam. A roza ne me ubim. Poku ubivam. Parička se biva. Ese ga ti digo. Ese ga ti dobra te. To disculpa mi. Opa. Nekom izbavljam. Защото ми показва, че нямам интернет. Ма всъщност имам много хубав интернет. Оп. Айде. Директу. Айде. Пътекте. Айде. Патек. Аре, стига. Поку гаден. Ага, слабак, лизете. Нека да победам. И вие може да играете на SpongeBob сезона. Той излезна нещо. И веднага се чува, някой ми е дал такова. Държи на видяки колко. О, мистер Кракман. Я да видим кой е на първо място. Още на първо място. Ей, мама. Скоро ще да не играй. Нито ми може да играй. Ник плейте. Няма как да играй. Ще ще играй. Да си играем паренцата. Айде, парени. О, сега съм си играл в тези резистите ми приема. Не, просто не мога да игра. Не мога. Пускам си играта, да си играя и да си играя. Кой да взема? Идем. Той има всички дрона. Аз какво се играя само да ви питам? Какво се играя? Аз съм нищо се разменисля. Това се казва про. Това съм истински про. Аз не мога да се наричам. Те са толкова добри. Имаш да дуем. Ние победихме. Не знам как, но победихме. За много малко време. Нека пак да си играя. Няма да играя никой. Няма да чакам никой. Ще си играя. Още 2 игри. И се свърши. И ви казвам така.
Palanka, palanka, ha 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 ha. Pobiegł, ty powiedzieli pasi, pasi, pasi. Sono venuto io passerò in Instagram ho visto, messi questi patteroni. Nessuno di stanno campionati. Andiamo da stare da me via. Vamos a mi separa per leggere. Non mi separa leggere cazzo parang poi alcune single le sono di molto da utilizzare da Google per cercare. Compra pagami separa leggere. Pagami separa non so che eroi. Ma nemica legendary per ником да ми се падне. Всъщност не става и мисли да ми се падне. Пусть е готин, когато ми се падне. Не знаете как се играе. Аз искам просто тук идвам, преземам. Probabilmente vediamo se devo fare ciao. Ciao. Che faccio no.